Социалната мрежа Facebook вече ще дава възможност на компаниите да публикуват свои оферти за работа. Онлайн потребителите пък ще могат директно да представят своите кандидатури в мрежата. С тази нова функция на социалната мрежа, тя се превръща в пряк конкурент на сайтът LinkedIn. Менеджерите на компании ще могат да пишат предложенията си в страницата им в Facebook под формата на статус. Кандидатите ще могат веднага да изпратят своята автобиография директно, без да напускат Facebook. На всяка обява ще бъде възможно с бутон да се отваря формуляр за кандидата за работа. Там вече ще има автоматично попълнени данни, взети от предоставената вече информация в Facebook. Още едно улеснение е, че работодателите ще могат да се свързват директно с кандидати в чат-приложението Messenger. От социалната мрежа LinkedIn още не са коментирали новата функция в Facebook. Потребителите в Съединените щати и Канада от днес могат да се възползват от услугата.